Здравейте, дами и господа, аз съм Хищника97.bg. В този епизод аз ще подредам моята къща и ще гледам какво правят селяните, т.е. ще проследя някой от тях. Ето ми крафтинг тейбъл, сега сложа едно легло. Повечето от местата вече са ми готови. Като едно от тях е църквата. Имаме честове. Вътре ще сложа златото, пръста, дърветата, стрелата, перата, кожата и всичко друго, което не ми е нужно. Хайде да не е всичко, защото малко ме мързи. Нека си имам едно тайно място. Тук ще сложа още един крафтинг тейбъл и едно легло. Ето тук ще сложа още един, да не се объртам постоянно. Сега нека да убия един кон. Време е да разгледам ежедневието на някой селянин. На този май му е скучно. Овца. Нека я взема вълничката, като я убия на първата. Този човек не използва в живота си пълноценно, както виждате тук аз съм обрал всичко. Нека видя от църквата какво става. Някой занимава ли се с друго, освен с шляене? Само един се разхожда. Ама и той се шляе. Ти знаеш на къде отиваш, бе, готин? Май не. Както и да. Не е за да взема този чест. Само да съобщя, аз преди да почне епизода или клипа, както ще да го наречем, съм направил убежище, само че не помня къде, на мен, Nasco.bg и DXmaster.bg. И ако дойде или Петю.bg или AOEGX.bg, имам резервно легло в чест. Тук може да спи Nasco.bg. Това е по-почитано от другите двама. Нека си взема картофите. Дами и господа, това е супер досадно, така че променям епизода. Почвам да сека дърва. И в този още един епизод мога да си направя укрепление. Какъв смисъл укрепление? Ако питате, ще свържа всички къщи в селото. Ох, забавя.
Сета, брат. Изобщо не ми пука. Само някой скот да не ме трясне в гръб. Скот имам предвид зомби. Май точно така ще стане. Доста е дразнещо. Ще направя дърва. Колко ли направих, май не много. Да. Дами и господа, тук виждам овце. Щастливо стадо волни козички. Овчици. Овцички. Ох, дами и господа, сега какво ли ще правя, не знам. Ще изкъба дървета, но сета, 4 дървета за какво е по-напред ще ми стигнат на мен. Нека се направи една мини крепост. Още много да. Ще се полегна да спинкам. Къде стана? Ева. То бегаш, бе, аз няма да я взем. Ма него ще го взем. DX Master BG много обича прасенца, затова нека да му оставя малко първолки. Да го запаса. Че той е може би по-хищен от мен. В този епизод може би ще укрепим доста малко от къщите. За да не хабя много купчета. Ще правя така. Скоро може да свършва клипа, само предупреждавам. Овца.
Добре, още 3. Ох, аз пък 3, 2. Късно се усетих, за което съжалявам. Аз мисля да се прибирам. Ако имах ласо сега, този селеник как ще го върви като псе. Чакайте, ма аз мога и още едно лово да направя. Защо да не направим част от него с пръст? Така е добре. Та месечка пречи. Ето, вече си имаме собствен път, по който да минаваме от къща на къща. Това не е цялата част от нашето укрепление, но го гледайте в следващия епизод.